Аотеароа. Страната на дългия бял облак. Така морите нарекли Нова Зеландия, когато я заселвали преди стотици години. Има някаква магия в тази страна, която може да те превърне в толкова много неща, че е трудно да ги съчетаеш на едно и също място, където и да е другаде по света. Тази магия може да те качи на 328 метра височина и като гладен орел да се наслаждаваш на шарената гледка пред теб. Това е Sky Tower в Окланд, най-високата кула в южното полукълбо. След 36 часа път, моята съпруга Бистра успя да ме заблуди, че се наслаждава на тази прекрасна гледка, а тя всъщност спи като кълпано бебе. Няма да се наслаждаваме само на спането, я. На другия ден се превръщаме в сумелиери. Научихме, че вината от новия свят изискват много внимание, любов, знания, за да се конкурират с тези от стария свят. Всеки себеуважаващ се винар трябва да има хеликоптер, за да опази лозата си от сутрешната слана. Превръщаме се в пещерни хора. Заставаш пред една дупка с гърба и ти казват: скаче, само 8 метра свободно падане. Е, бяха 2-3, но чувството е уникално. Предвижваме се в човешка верига. Всеки държи ботушите назад от другарче и правилата са прости. От време на време проверяя дали има крак ботуша. Като се чудех дали да се дръпна крака и какво ще стане с предното ми другарче, изведнъж спряхме светлините и магията на Алтеароа започна. Скалата се превърна в едно звездно небе. Това са инсекти, до толкова усъвършенствали ходенето до туалетна, че изпражненията им светят. Превръщаме се в биолози, наблюдавайки жълтоките пингвини. Те са изчезващ вид, защото са толкова срамежливи и асоциални, че когато видят хора или животни наблизо, те се скриват, спират да ядат и така рискуват живота си. Затова ги наблюдавам от специално направени ромове и с парите си за вход помагаме да ги предпазват като вид. Докато при пингвините е мега тихо, при маорите въобще не е така. Те посрещат хората с най-силната, най-мощната хака, която може да си представите. И за да не ни изплашат и да избягаме, те показаха, че могат да свират, пеят, танцуват, така че да не ни се тръгва от тяхното село. В друго маорско село, маорите митаи ни показаха техната специалност плуване с кану. А те така са открили тази свещена страна години преди това. И техният вожд ни сподели, че те много държат на знанията и обичаите от предците им, но също като нас обичат да имат ток и фейсбук приятели. В Кайкура се насладихме на прекрасните кашалоти. Те са огромни, прекрасни създания. Преди няколко месеца там имаше огромно земетресение с много щети и от предните тосове изпращахме положителна енергия и те се възстановиха много бързо. Така че пак да им пратим. Човек може да е фитнес маниак, но да не може да направи нито една лицева опора. На най-стръмната обитаема улица на света обаче можеш да правиш колкото си искаш. Толкова е стръмна, че качването по нея е предизвикателство. Даже на колите им е нужна сериозна засилка. Ние показахме характер и с бодра крачка се разхождахме по нея надолу. Катерихме се из планините. 20 км преход до един прекрасен кратер, а от другата страна се вижда Маунт Дум. Всякаква прилика с човешки органи е случайна. Докато сме в планините, Алтеароа ни превръща и в миньори за един ден, в една изоставена мина за въглища. Имат супер много тунели, са много ниски, че шанса да се изгубиш е огромен. И ако трябва по принцип ежедневно да съм свит на две, за да минавам по тези тунели, кръста ни отдавна да беше издал багажа. Лошото е, че в тези колички се намират много често и човешки пръсти. Добре, че днес са само макети. Човек е добре да се живее извън мините, в един ден трябва да се ожени. Това е класическо ергенско парти из фьордите на Милфорд Саунд. И по гребиянската игра на тези моржове имаше и делфини, които състезаваха кой от кой е по-бърз. И Алтеароа ми показа, че съм се оженил за голд дигърка. В едно градче, където перфектно са запазили традициите от златната треска, се опитахме да си
намерим злато и успяхме да се намерим 2-3 трохички, които все още пазим вкъщи в едни специални бутилчици, които там ни подариха. В селцето на Билбо и Фродо трябва да се ходи много рано сутринта, защото иначе тълпите от истински фенове, които говорят помежду си на елфически, могат да те отнесат. Ползвали са специална каруца, където Фродо седи 3 метра зад Гандалф, за да изглежда толкова малък в първата сцена на филма. Пробвахме и малко адреналинови изживяване, в Алтероа има много. Най-много ни хареса скачането с най-високата люлка на света и мериха ни 4 пъти на кантар преди скока. Разбрахме, защото точно преди скока някой от нас улекнаха с няколко килограма. Хората на Нова Зеландия. Това са едни много усмихнати, отворени към света, положителни хора. Една възрастна двойка даже ни покани на коледната си вечеря. Приехме и 5 минути по-късно се чувствахме като вкъщи. Те ни приеха като собствено семейство. Разбира се, хубавото вино помогна за това. И хора като тях и други такива, които срещаме докато пътуваме, ни помогнаха да напишем първата книга. Магията на пътуването последва местните. Разказва, че за 14 страни навсякъде по света, където сме срещнали местни хора, които са направили пътешествието за пометяващо се. Ето, Алтероа ни направи и писатели. Благодаря ви.